изключително важно, че продължаваме да поддържаме диалог на най-високо политическо ниво. Той е важен за нашето по-нататъчно ефективно сътрудничество, важен е и за така необходимите общи позиции в рамките на Европейския съюз. Какви теми бяха обсъждани? Най-различни. Теми от двустранното сътрудничество. По темите от дневния ред на Европейския съюз, говорим за газ и за конфликта в Украина. Говорите ли си, Германия е горе-долу в сходна ситуация по отношение на газовите доставки? Какви препоръки получихте? Тук не говорим за препоръки, тук говорим за търсене на общи най-изгодни за нашите страни решения. По отношение на диверсификацията на газа, ще е необходимо време и много усилия с изграждане на необходимата инфраструктура, с нови договори, така че това да се случи. По-важното е, че имаме пълното разбиране и подкрепа на немската страна за дерогацията и за България за вноса на петрол. Господин Радев, стана и дума за позицията на България спрямо Република Северна Македония. Говорихте ли по тази тема с президента и с канцлера? Разбира се. И аз съм изключително удовлетворен от разбирането, което среща аргументираната българска позиция по отношение на Република Северна Македония. Когато говорим обаче за общия европейски контекст и за европейските институции, не трябва да допускаме тази тенденция за това, че нашата национална позиция по отношение на Република Северна Македония да става заложник на конфликта в Украина, тази тенденция да набира сила. Удивително наистина е как Европа, която се изгради като пример за останалия свят по отношение на демокрация и човешки права, на толерантност и резистентност към езика на омразата, е готова да загърби тези свои принципи и ценности. И затова не трябва да допускаме легитимацията на македонизма, на идеологеми от бивша Югославия и Коминтерна да намират място в Европейския съюз, защото те ще имат дългосрочни неблагоприятни последици за Съюза. И затова България като отговорен член на Европейския съюз трябва да работи така, че да интегрира партньори, а не проблеми. Да мислим за в дългосрочна перспектива за стабилността на Европейския съюз. Правителството днес обяви антиинфлационните мерки. Запознат ли сте, какво мислите? Вие знаете, че отдавна призовавам за отворен, конструктивен диалог, за дългосрочни решения за преодоляване на енергийната, икономическа и социална криза, за предвидимост по отношение на бизнеса и гражданите. Така че това е едно дългоочаквано решение. Въпросът обаче, че те са към бизнеса на този етап, насочени за гражданите, все още няма. Аз очаквам, че трябва да има адекватно решение и към гражданите. Но такива решения трябва да бъдат в резултат на ангажирана политика, а не под натиска на улицата и потенциални протести. Затова и българското общество продължава да очаква ясна енергийна стратегия и дългосрочни мерки. Дългосрочни политики в тази област. За Украина, още говорите, освен ресурса, който очаквате през Скопие? Трябва да търсим решение и това е ясно и за германската страна за възможно най-бързо прекратяване на конфликта, понеже всеки ден от тази война е загуба не само за Украина и за Русия. Та е загуба и за цяла Европа. Трябва да е ясно, че България е част от всички европейски решения и решенията на НАТО по отношение на Украина. Но там няма императив за предоставяне на помощи. Затова и користните призви на някои наши политици да предоставим непременно оръжие за Украина не трябва да допускаме да се опаковат като някакъв морален дълг, който дължи България. Нека не забравяме, ще напомня,
още веднъж. Ние имаме огромна историческа диаспора. И тя е разположена точно в зоните на конфликт. И аз не искам с българско оръжие по един или друг начин да се убиват българи. Това е недопустимо. Виждате, че призивите за мир непрекъснато намаляват. Залогът вече е победа на всяка цена. Независимо от пролятата кръв, независимо от разрушенията и независимо до къде ще стигне. И в такава една ситуация вече не се мисли и за жертвите. А една от първите жертви това е и европейската икономика. Но вече спряхме да говорим за това. По отношение на двустранното сътрудничество, договорихте ли нещо конкретно? Вие знаете как стават договорите. Това, което имаме като общо разбиране е, че германската страна ще продължава със своите инвестиции в България. Знаете, че миналата година вече стокообменът е почти 10 милиарда евро. И тук говорим вече за инвестиции в производство с високо добавена стойност. Положителното е, че обратно от България към Германия започва да идва инженеринг, започва да идва ноу-хау, как да се подобряват всички производствени процеси. И аз очаквам това сътрудничество да продължи да дава все по-добри резултати. Много ви благодаря. Ще го вземете. Да, ще го